Здравейте, приятели! В вчерашния ден се навършиха 85 години от подписването на германо-съветския договор, известен още като пакта Рибентроп-Молотов, който поставя началото на Втората световна война или по-скоро създава условията за началото на Втората световна война. Всички знаете как е представен той в историята, като момента, в който се обединяват всичките зли сили в света, нацистска Германия и комунистическия съветски съюз, тоталитарните режими, които се изправят срещу свободния свят и го смачкват. Но ако погледнем нещата малко по-внимателно, ще видим една доста по-различна картина. И за тази по-различна картина ще ви разкажа днес. Както се досещате, днешното ни видео е част от рубриката ни след края на историята, а ние вече имаме книгата след края на историята, която, както много от вас са разбрали, ще представим на 18 септември от 18 часа. Ние направихме една анкета, с която да разберем колко от вас биха искали да дойдат на тази първа среща на живо, ама наистина на живо, с нас, на която ще можете и да видите книгата. Тя е доста хубава, стана бих казал. Вижте, има за тези, които не обичат да четат, има и картинки, така че мисля, че има за всеки по нещо. Очаквайте скоро да можете да си я поръчате. Иначе потърсете нашата анкета в общността или като връзка в описанието на видеото и моля ви, гласувайте, за да знаем колко голяма зала да запазим. А сега се връщаме към нашата история от днес началото на Втората световна война. Няма да говорим за плана Барбароса и за самото начало на войната, но ще говорим за времето. Точно преди това, как се развиват събитията тогава, какво кара най-големите врагове Сталин и Хитлер в един момент да подпишат договор между своите държави и как той се отразява на международната политика. Темата е изключително популярна, както знаете, много е изследвана и освен това, датата е използвана за да се създаде в днешна Европа ден за отбелязване на тоталитарните режими. Въпреки, че бихме могли да използваме и много-много други дати, свързани с западноевропейската история, но във всички случаи това е един от ключовите моменти, които довеждат до Втората световна война. В днешния ден съм взел само една книга, от която ще ви чета. Това е на книгата на Чарлз Болан, свидетел на историята много интересно описва преговорите в Москва. Той през погледа на един американец и един германец нещата изглеждат по доста различен начин. И другото, което съм направил, тъй като в момента нямам оригинала на тази реч, извадил съм само част от нея, това е речта на Сталин на 18-я конгрес на партията, който се състои на 10 март 1939 година и описва начина, по който съветския ръководител в този момент вижда международните отношения. Изключително са интересни, защото препратките към днешния момент са страшно много. Но, за да стигнем до самия пакт рибентроп молотов е добре да си представим как изглежда Европа в този момент, пък и света, защото някакси винаги се изкарва Европейската история от световната и това значително изкривява картината, която можем да видим. Започвам на първо място с събитията от средата на 30-те години. Това е сблъсъка, който имате между комунистическите партии и крайно десните движения в Европа. Вече на няколко пъти говорихме, говорихме за това как Хитлер достига до властта и как се разправя с комунистите. Сходна е ситуацията в Италия, сходна е в балканските държави. На много други места в Европа десницата излиза напред, създават се авторитарни режими. Това, което се променя е, че с възраждането на комунистическия интернационал на преден план излиза една идея свързана с Георги Димитров. Той я прокарва за народните фронтове, които трябва да бъдат широки обединения с единствена цел да не допуснат идването на крайно-десните до властта. И на няколко места тези народни фронтове се справят и успяват да направят това нещо. В Европа това са ви... Испания и Франция, които през 36 година с едни много широки коалиции успяват да получат своето ляво управление. Само, че в Испания това ляво управление се сблъсква с много сериозна опозиция. Обществото е разделено почти наполовина, и в крайна сметка около. Франциско Франко се обединява така националистическите десните елементи, които започват гражданската война в страната. И независимо, че в началото изглежда, че републиканското правителство на левицата на Народния фронт е по-силно, в крайна сметка войната започва през 1936 година, ще завърши през 1939 година с победата на франкистите, т.е. на десните. Правителството на левицата във Франция, правителството на Леон Блум, просъществува малко повече от година, като при него големия проблем е точно това как да се отнасят към този конфликт, който бушува в една съседна държава в Испания. А Съветския съюз гледа на всичко това като на една голяма надежда, защото до този момент СССР е изолиран от останалия свят и едва през 1934 година получава възможността да влезе в обществото на народите, да се върне като една от страните на международната сцена, но в същото време продължават да имат много сериозни проблеми с доста от западните държави. И включително по линия на гражданската война в Испания, това личи съвсем ясно. Обществото на народите обявява, че трябва да бъде спрян конфликта, като се наложат Санкции върху доставките на оръжие. Само, че две държави въобще не се съобразяват с това нещо и това са нацистска Германия и фашистска Италия, които съвсем открито подкрепят франкистите и доставят оръжие по различни канали. Германците успяват да преодолеят ембаргото, което се налага на доставките на оръжие, като вкарват. Своята техника, основно през съседната на Испания Португалия, която по това време е управлявана от десния режим на Салазар и съответно напълно симпатизира на Франко, подкрепя го него и дава възможността да стане това в крайна сметка да се стигне до победата. Съветския съюз, независимо, че обявява, че ще действа в унисон с решенията на обществото на народите, се включва. Макар и неофициално във войната, използвайки комунистически интернационал, създават се интернационални бригади, които да помогнат на правителството на републиканците, но като цяло те не са в състояние да обърнат положението. Това, което се получава, е, че в тази война в Испания имате пряк сблъсък между нацистска Германия, фашистска Италия и Съветски съюз на бойното поле. Съвсем реално. Там съветски пилоти и танкисти се изправят срещу германски пилоти и танкисти, с които са учили малко по-рано в съветско-германски школи, които са създадени на територията на СССР. Но това е една друга тема, която някой път ще развием за съветско-германското сътрудничество, когато ни остане време. Много са интересни тия неща, защото на няколко пъти Хората учили заедно и създали германската армия и червената армия в модерния вариант, в крайна сметка се изправят един срещу друг. Но какъв е резултата? В този период СССР води активна политика. По справене с дясната заплаха в целия свят. И вследствие на това, през 1936 г. Германия, Италия и Япония подписват тъй наречения антикоминтернов пакт, който изглежда като основа на един бъдещ съюз. Реално погледнато, насочен срещу коминтерна, но. Истината е, че основната му цел е справене с Съветския съюз. В този период вече Коминтерна можем да смятаме, че е част от външната политика на СССР, така че нещата са доста ясно свързани. Какво обаче вижда човека с дългия мостак, докато стои в кабинета си в Кремл? в 36-та година се появява надежда, че в Европа има други социалистически държави, които могат да помогнат за разпространяването на революцията и в крайна сметка могат постепенно да намалят натиска върху СССР. Но само две години по-късно нещата започват да изглеждат като напълно загубена кауза. Междувременно, точно в същия период, в СССР се разразява огромна вътрешна битка, свързана с тъй наречената голяма чистка, която довежда до унищожаването на опозицията в Съветската комунистическа партия. Тук не говорим за концентрационните лагери, това е нещо по-различно, тук говорим за вътрешната борба между опозиционери и ядрото около Сталин в крайна сметка спечеляно от групата на Сталин. Огромна част от ръководството на партията и членовете са отстранени, убити. Освен това, тъй като се смята, че има подготвен военен преврат начало с маршал Тухачевски, се осъществява една огромна чистка в ръководството на червената армия, която за дълго време ще съсипе структурата и, и това нещо ясно ще проличи в зимната война срещу Финландия, която започва в края на 1939 година. Тази картина е важно да се съчетае с всичко, което става в световен мащаб. Защото виждате, че СССР в този момент има огромни вътрешни проблеми, Надеждата, че ще има външни съюзници, изчезва. Започва да се създава една маса от авторитарни десни режими в Европа, които са изцяло насочени антикоммунистически. И ако беше Европа, само всичко щеше да бъде прекрасно. Само, че през 1937 година Япония започва поредната фаза на войната си срещу Китай и практически заплашва далечния изток на Съветския съюз със своето разширяване. Този процес не трябва да се пропуска в никакъв случай. Освен това, както виждате, преди да стигнем до агресията в източна Азия, Япония вече координира по един или друг начин действията си с десните европейски правителства, крайно десните европейски правителства. СССР е обкръжен. Те имат надеждата, че биха могли да намерят сътрудничество с а, така, традиционни съюзници в исторически план, силно казано съюзници, но те или иначе с Великобритания и Франция, може би и с Съединените щати, но за САЩ в този момент не се мисли. Мисли се много повече за Великобритания и Франция. И преговори с тях се водят, включително се подписва договор, който дава гаранции на Чехословакия, заедно с французите. Но ситуацията в Европа се мени много бързо вследствие на огромния напредък на нацистска Германия. Имам предвид преди всичко индустриален и военен, свързан с идеята на Хитлер за ремилитаризация и освен това с ясната му концепция за превръщането на Третия Райх в водеща държава в Европа, пък и в последствие и в света, обединяването на всички немци. Под управлението на Германия. И това, което тук трябва да бъде споменато, е, че той много целенасочено върви в тази посока, следвайки стъпките една след друга. На 12 марта 1938 г. г. германските войски влизат в Австрия, Аншусът на Австрия обединява. Германия и Австрия и създава основата на една германска мощна държава. Следващата стъпка е да бъдат присъединени земите, населени с немци, в останалите съседни държави. Чехословакия с нейната судетска област става големия въпрос, като естествено германците имат желанието да получат тези земи. Големия проблем за тях е, че Чехословакия в този период е една от развитите индустриални страни в Европа. Има силна армия, има добро производство на оръжие и технологии. От тази гледна точка е много привлекателна и за Германия. А големия проблем на Чехословакия е, че точно по тази граница с Германия в Судетската област имат и немско население. Хитлер се обръща към него и това е бъдещето на войната. Много хора са наясно, че ако войната не е започнала при операцията за, за вземането на Австрия, то евентуално може да започне пряко при една военна операция при превземането на Чехословакия. И съответно западните правителства се търсят, и съответно, западните правителства търсят начин да отложат това, или по-скоро да премахнат тази опасност. Като още в периода от 20 септември нататък започва да се води практически една необявена война по границата между Чехословакия и Германия и точно това е причината премиерите на Британия и Франция да се съгласят на една екстрена среща в Мюнхен през края на септември с ръководството на Италия, на Германия, за да могат да решат този проблем. Освен това, в тази конференция се намесват а, и Полша и Унгария, които имат своите претенции за чехословашки земи. Много пъти хората, които се интересуват от история, са виждали кадрите, в които няби, Чемберлен се връща с а, мюнхенското споразумение и казва, че ето това е мира, че те са направили отстъпките пред Хитлер и повече той няма какво да иска. Ако погледнем ситуацията, предадени са судетите на Германия. А малко по-късно се стига до това, че през ноември месец Унгария и Польша откъсват допълнително територии. И през март месец 1939 г. германците анексират практически останалата част от Чехия, а в Словакия се създава първата Словашка република, която е много дясна, пронацистка и фактически там се появява марионетно правителство, свързано по един или друг начин с Третия райх. В този момент забелязвате, че на всичките тези събития се съгласяват и Французи и британци, въпреки че има възможност да бъде изпратена съветска армия, която да спре евентуалната агресия срещу Чехословакия. Полша не се съгласява да пропусне частите на червената армия през своята територия, за да изпълнят а, своите задължения по договора, който е подписан по-рано. Франция нищо не прави в а, тази посока и за много хора, включително и за Сталин, всичко това изглежда само по един начин. Удовлетворение на желанията на Хитлер и насочването му на изток. Така съвсем реално можем да коментираме събитията от 1938 година. Полша принципно е в доста добри отношения с Третия Райх. Като един от примерите, който целенасочено често се използва, е факта, че през март 1935 година, след като умира Юзеф Пилсуцки, Херман Гьоринг е поканен там да присъства на неговото погребение знаково посещение, защото демонстрира близостта на германци и Поляци в този период, но с успешната си експанзия Хитлер започва все повече и повече да търси възможността за разширяване на своето влияние и естествено, следващите претенции се насочват към Полша. В този момент. Не е всичко толкова розово за нацистска Германия, колкото изглежда, защото още при провеждането на Аншус те осъзнават, че чисто технически може би не са готови за началото на голямата война. Заради това им трябва известно време, за да дооформят ударните групи. На Вермахта, за да могат да отстранят проблемите с техниката, за да натрупат още повече ресурси. А виждате, че чрез натиск Хитлер успява да спечели много-много сериозно преимущество и да обедини около себе си голяма част от Европа с симпатизиращи правителства или с такива, които са практически пряко подчинени под неговата власт. Много голям проблем в този момент е виждането на Сталин и на съветското ръководство, че те правят редица стъпки с надеждата да постигнат договореност с западните държави за възпиране на нацистската агресия. Но такова нещо не става, а напротив виждат договаряне между Запада с Хитлер с цел да бъде насочен той на изток. И тук ще ви прочита доста нещо от речта на Сталин, защото тя е изключително интересна. Аз от много време не я бях чел в оригинал, тук съм ви превел на български тези части, които според мен са по-впечатляващи които имат преки препратки с днешната ситуация в световен мащаб. Както ви казах, това е негово изказване от 10 марта 1939 година. Той коментира първо ситуацията в Западна Европа и отношенията между Западните страни, Франция, Великобритания и е, вече формиращия се блок на крайно десните правителства. Тук вече говори Сталин. Но войната е неумолима. Тя не може да бъде скрита под никакви покрови, защото никакви оси, триъгълници и антикоминтернови пактове не могат да скрият факта, че Япония за това време е завладяла огромна територия в Китай. Италия в Абисиния, Германия, Австрия и Судетската област, Германия и Италия заедно владеят Испания и всичко това е против интересите на неагресивните държави. Войната си остава война, военният блок на агресорите, военен блок, а агресорите са си агресори. Характерна черта на новата империалистическа война е, че тя още не е станала всеобща световна война. Войната се води от агресорските държави, които всячески накърняват интересите на неагресивните държави. Преди всичко на Англия, Франция и САЩ, а последните отстъпват и се отдръпват, давайки на агресорите отстъпка след отстъпка. Така пред очите ни се извършва открито преразпределение на света и сферите на влияние за сметка на интересите на неагресивните държави, без каквито и да било опити за съпротива и дори с някакво съучастие от тяхна страна. Или, например, вземете Германия, отстъпиха и Австрия, въпреки че имаха задължение да защитават нейната независимост. Отстъпиха Судетската област, оставиха на произвола на съдбата Чехословакия, нарушавайки всякакви задължения. А после започнаха шумно да лъжат в печата за слабостта на руската армия, за разлагането на руската авиация, за безредиците в Съветския съюз, потиквайки германците по-нататък на изток. Обещавайки им лесна плячка и шепнейки им: Само започнете война с булшевиките, а след това всичко ще върви добре. Трябва да признаем, че това също много прилича на потикване, на поощраване на агресора. Характерен е шумът, който вдигла англо-френската и северноамериканската преса по повод на съветска Украина. Дейците на тази преса крещяха до пресипване, че германците се насочват към Съветска Украина, че те вече държат в ръцете си така наречената Карпатска Украина, която има около 700 000 население, че германците ще присъединят Съветска Украина, която има над 30 милиона, към така наречената Карпатска Украина. Изглежда, че този подозрителен шум имаше за цел да предизвика яростта на Съветския съюз срещу Германия, да отрови атмосферата и да провокира конфликт с Германия без видими основания за това. Разбира се, напълно е възможно в Германия да има луди, които да мечтаят да присъединят един слон, т.е. съветска Украина, към козата, т.е. към така наречената Карпатска Украина. И ако наистина има такива безумци, може да сте сигурни, че в нашата страна ще се намери необходимото количество усмирителни ризи за тях. Но ако оставим на страна лудите и се обърнем към нормалните хора, не е ли ясно, че е смешно и глупово да се говори сериозно за присъединяване на съветска Украина към така наречената Карпатска Украина? Козата дойде при слона и му каза Ех, брате мой, толкова ми е жал за теб. Живееш без помещици, без капиталисти, без национален гнет, без фашистски управници. Какъв е този живот? Гледам те и не мога да не забележа. Няма спасение за теб, освен да се присъединиш към мен. Е, добре, позволява ти да присъединиш своята малка територия към моята необятна територия. Още по-характерно е, че някои политици и деятели на пресата в Европа и САЩ загубили търпение в очакване на похода към Съветска Украина. Започват сами да разкриват действителната същност на политиката на невмешателство. Те директно казват и пишат черно на бяло, че германците жестоко ги разочаровали, защото вместо да се насочат на изток срещу Съветския съюз, те виждате ли се обърнали на запад и изискват колонии може да се помисли, че германците са получили райони на Чехословакия като цена за задължение да започнат война с Съветския съюз. А германците сега отказват да приемат това. И накрая Сталин завършва. Аз съм далеч от това да морализаторствам по повода за политиката на невмешателство, да говоря за измяна и предателство. Наивно е да се чете морал на хора, които не признават човешкия морал. Политиката си е политика, както казват старите закоравели буржуазни дипломати. Необходимо обаче да се отбележи, че голямата и опасна политическа игра, започната от привържениците на политиката на невмешателство, може да завърши за тях с сериозен провал. И след това чертае основните задачи на партията в областта на външната политика и втората точка от тях е да проявява предпазливост и да не позволява на нашата страна да бъде въвлечена в конфликта от военните провокатори, Свикнали да валят горещите кестени от огъня с чужди ръце. Ето това обикновено се цитира много често в България с кестените историята. Това е момента, в който можем да смятаме, че съветската външна политика поема един сериозен завой и тръгва да търси възможността за сближаване с Германия в началото на. Април се обсъжда варианта за промяна в ръководството на Външното министерство малко по-късно на мястото на Максим Литвинов, който е от еврейски происход и освен това е лицето на антифашистката съпротива и антинацистската съпротива в периода на 30-те години, когато СССР се бори по всички направления с нацизма. Той е заменен от Вячеслав Молотов. Молотов няма никакъв външнополитически опит в този момент, но в същото време той е един много праволинен партиен дец, който ясно изпълнява всичко, което идва от ръководството на партията, конкретно от Сталин в този период. Такъв тип човек се оказва подходящ за военния етап за Втората световна война когато нямате нужда да правите някакви много големи завои и се търсят праволинейни решения в повечето случаи. До голяма степен от тая гледна точка може да се обясни съвсем ясно смяната в съветската външна политика. И оттам нататък трябва да кажем, че започва воденето на разговорите с германското ръководство. Постепенно се развива всичко това. Но много важно е да сте наясно и с събитията, които бушуват в този момент около СССР, защото през май месец, на 11 май 1939 година, в района на река Халхингол в далечния изток, между Монголия и Манджуго, започват една необявена война между Япония и СССР, като Япония съответно използва своята марионетна държава Манджуго, а пък СССР влиза в защита на Монголия, с която има подписан договор за военно сътрудничество и отбрана. И от тук нататък този конфликт ще продължи до началото на септември, горещата му фаза, а официално ще завърши в средата на септември 1939 година. Тоест Съветския съюз вече е във война, макар и не обявена, в далечния изток. И представете си какво би означавало за тях да започне война и в Европа. Тоест война на два фронта, срещу съюзници, които участват заедно в антикоминтерновия пакт. Това, съвсем логично, е един изключително опасен вариант. И сега се прехвърляме към самите преговори за подписване на пакта Рибентроп-Молтов, които са доста, доста интересни. Отварям книгата на Чарлз Болан. Голяма част от данните, които има Чарлз Болан, идват от един млад... Служител в германското посолство Джони Хервард, с който те си говорят доста и който има пряк поглед върху ситуацията за прякото водене на преговорите. Ето какво пише Болан. Въпреки широката публичност заобикаляща визитата на Рибентроф в Москва, британците не изоставиха надеждата за сключване на договор с СССР, чак до момента, в който бяха оповестени условията по пакта. Наивността на британския посланник си, предадена в телеграма от Стайнхард до Хъл, часове преди подписването на съглашението, бе просто жалка. Той бе повярвал на молото, в който настояваше, че Рибен Троп е на посещение в Москва, само да преговаря с съветското правителство, че разбирателството е далеч и че какъвто и да било договор да бъде подписан, той няма да влиза в противоречие с руско-британско-френските съюзи срещу агресията но какво казва за преките преговори? Светлината на информацията, която стигна до нас в последствие, стана ясно, че Сталин и Молото са водили преговорите с нацистите сами, тайно от останалите членове на Политбюро. Тази тайнственост обяснява защо маршал Климен Ворошилов, който преговаряше с французите и британците, беше толкова разстроен от новината. Британците ни споделиха, че обикновенно веселият Ворошилов изглеждал унил и се чувствал неловко, когато трябвало да им каже, че СССР не може да подпише договор с тях, защото този с Германия го забранява. Тази тактика беше пример за хитростта на Сталин. Очевидно, тъй като наистина бе вярвал, че движи автентичната посока на съветската външна политика, Ворошилов беше оставил съюзниците впечатлението, че съветските намерения са искрени. И от тук нататък... Нещата са много интересни, защото дори американеца показва а, едно съвсем ясно разбиране за положението, пред което е изправен съветския ръководител и съветския съюз приоритетите на съветските лидери съдбата на системата им стоеше неизменно по-високо от съдбата на самата Русия и аз не вярвам, че Сталин би заложил на волята и способността на британци и французи да упражнят достатъчно силен военен натиск над нацистска Германия, те да, да успеят да предотвратят германско нападение над Съветския съюз. С други думи, френско-британската мисия в Москва никога не бе имала реални шансове за успех. Всъщност именно германската мощ и последиците от липството на разбирателство подтикнаха Сталин да подпише пакта. Той не искаше да позволи на Хитлер да вземе цяла Польша и да придвижи панцер дивизиите толкова близо до Москва. Освен това, Рибен Троп му бе дал почти всичко, което бе поискал и ако нещата се подредяха добре, Съветският съюз можеше да разчита на почти неограничен във времето мир – на хартия руснаците придобиваха контрол на територията на източна Польша до Балтика и Бесарабия, докато германците не получаваха почти нищо, освен територии, които успееха да си извоюват. Това, което германците наистина постигаха обаче и то беше жизнено важно за тях, бе да избегнат войната на два фронта. Забелязвате как оценява американския дипломат позициите в света в този момент и за Съветския съюз, и за Германия изглежда голяма възможността те да водят война на два фронта. И съответно, макар и да са противници, подписват договора, за да могат да създадат известно време, да си дадат известно време от срочка и да се подготвят за неизбежния сблъсък, който те знаят, че в един момент ще настъпи дълбоко вярвам в тази оценка на хората, които са живяли тогава, защото в днешно време ни се представя една коренно различна картина. Картина, която разказва как двамата диктатори се обединяват, за да превземат свободния свят и да унищожат всичко останало и да наложат един общ тоталитарен режим. Нещата са коренно различни. Тогава имате сблъсък между двете системи и двете идеологии. И проблемът на тъй наречения западен свят е как да докара този сблъсък до истинска война. Такава, която да накара комунизма и нацизма да се унищожат и в крайна сметка другите държави да продължат да съществуват безпроблемно и да контролират света така както са го правили винаги преди това. Гледната точка и британската, и френската съвпада в а, това отношение, без каквото и да било съмнение. Само, че се оказва, че в този момент в а, Москва и в Берлин гледат на нещата през призмата на реалполитиката. Те осъзнават, че едните имат какво да дадат на другите. Заради това економическото сътрудничество е толкова силно в този момент. А, Съветския съюз получава възможността малко по-късно да започне война с Финландия, без пряко да се намеси Германия. Война, която да подсигури подстъпите към Ленинград, днешния Санкт-Петербург. Освен това получава възможността да вземе прибалтийските държави и Бесарабия. Германците съответно взимат половината Польша, Съветския съюз вкарва войските си. В другата половина на страната на 17 септември. И тук е важно да подчертаем отражението на договора върху световната политика. Защото в момента, в който започва финалният етап на преговорите в Москва, Започва и съветската офанзива срещу японците в далечния изток. На 20 август армиите, командвани по това време от комбрик Георги Жуков, започват една настъпателна операция, която до 31 август ще доведе до унищожаването на целия японски контингент, изпратен срещу съветските войски в Монголия. Смята се, че някъде около 80 000 на армия загубват японците в тази война. Това, което те виждат, е предателство от страна на Германия. Защото са смятали, че тя ще ги подкрепи, смятали са, че ще има истински натиск, включително може би война с СССР, само че германците вървят в друга посока. И това ще създаде условията в последствие Япония въобще да не се съобразява. С германската позиция и през 1941 година включително да подпише договор за неутралитет с Съветския съюз. За СССР отлагането на войната е изключително важно. Както ви казах, положението в Червената армия, огромните проблеми, които те имат, ясно личат в зимната война срещу Финландия. Която е спечелена само благодарение на огромното числено превъзходство на Червената армия в този конфликт. И тук можем да кажем, че този конфликт с Финландия до голяма степен играе и важна роля за последвалата идея на Германия за по-бързо обръщане срещу Съветския съюз и по-бързо нападение срещу СССР, защото те смятат, че Червената армия не е готова за голяма война. А, всъщност и съветските оценки са такива. Те смятат, че ще са готови за война срещу а, външен голям враг като Германия едва 1943-1944 година, само че никой не им дава това време. Ето какво пише Чарлз Борън. Макар Сталин да сбърка в изчисленията си за времето, което е успял да спечели, оказа се по-малко от две години, той все пак използва периода, за да укрепи червената армия, която все още ближеше раните и нанесени по време на големите чистки. Ако нацистското нападение от СССР се бе случило през 1939-та вместо през 1941 година, Русия може би щеше да бъде победена и да напусне войната, а съветската система да бъде унищожена. Всички последващи доказателства сочат, че Сталин е вярвал в дълголетието на пакта. Той бе изненадан, направено шокиран от перфидността на германското нападение през юни 1941 -та година. Така изглеждат нещата Свързани с пакта Троп Молотов. То е една дълбоко кирта тайна. Практически през 1993 година чак излизат официалните документи, които показват тайните протоколи към договора и разпределението на земите. Но от гледна точка на геополитиката, нещата изглеждат съвсем ясно обясними. И в този момент смятам, че Съветския съюз просто надиграва западните страни, Великобритания и Франция, в стремежа да насочат Германия на някъде. СССР успява да насочи Германия на запад в този момент, с което си спечелва малко време, видимо недостатъчно, но тъй или иначе виждате оценката на съвременниците на този период. Виждате какво казват и американските дипломати, а според мен това е важно, защото не е изцяло и само съветска пропаганда. Тук може да отворим една много голяма тема за Втората световна война, как започва и дипломатически и военно. Скоро се надявам, че ще може да ви представим тая гледна точка. Радвам се, че бяхте с нас. Гледайте ни до скоро.